А тук какво? Плаче. Тъжен. Плаче. Тъжен. Гневен. Ядосан или сте често? Да. Плаче. Това са едно, като видиш някой Признак. Да. Едно да видиш признак. Плаче. Сега. Тъжен. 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 Много тъжен. Тъга. Много тъжен. Тъга. Изненада. Добре, ти? Радостна си, добре? Добре, спокойна си. Защо си спокойна? Защо се чувстваш така? Питай някой друг. Добре. Ти? Какво си изненадана? Не. Срамежлива. От какво? Сега. Точно сега. Добре. Защото те питаме ли? Добре. А ти? Първото. Радостен си. Защо? Кое ти направи щастлив? Кое те направи радостен? Кое? Каратето. А ти? Срамежлива си. От какво? А с какъв цвят си го градил? Ай, ти капяво. Трябва да си пишем имената. Да, може, ако искате. Да? Не, както си прецените, както си го усещате. Добре, кажи. Със синьо. Добре. Какво видяхте в емоцията с синьо, което да ви... Да. Само секунда сега ти ще кажеш. Когато аз съм тъжен, винаги обичам всичко около мен да е черно. Страхотно. Черното в принцип е хубав цвят. Е по-добре. Да. Супер си. Добре. Господине,